Така, здравейте, Майнкрафтъри. Днес ще играем всички години Майнкрафт в... Да го щете. Бихме две фулки тук с Брайс. В момента в него става... Без диря не беше фулка, не лъжи, бе. Няма лъжа, бе, ти какъв убивен, нали? Убих фулка, аз убих фулка. Беше шарп тройка и имаше така си, имаше само Protection 4 бухаш. Да, не де лъжа, така. Лъжа. И така... Днес още мислим да се побием, докато Брайс учи да играе лига. Защото е един... Сензора, както е. Малко късно пуснах вратата или по-скоро той ми се пресака. Пипва точно. Да, ще направя един някакъв. Да, декоровка. Да, точно така. Вижте как знае Брайс. Босайде е много АЦЦ. Ето Босайде и... Нека 120. И се слабак, мада. Този го знам отдавна, бе. Точно преди 4 месеца пак беше дживе, омага. Чакай, бе, тос. Фриз. Ома пъга той... Кажи, бе, те... Омай, fucking gosh. Добре, вижте го тос. Окей, каста. Няма значение. Малко спуснах мини 30-тъцо. Ама все пак мога по-да поиграя малко ли... Не, аз не играя ли плечен, това съм панар. Брайс. Защо не можеш да играеш за ти? Точно така. Ама дот съм левел 5, така че... Аз пък съм 30. И така за клипа може да убия малко Брайс. Пагай, няма. Ще взема сетовете. Както стана с Марко, играхме едно в едно и то взехме, че се убихме и двамата. Посай да ни прибра сетовете. Вау, чакай да го игнорам този Дипро. Така, да пробегет си игнорам от мене, да е шрак, така. Да пробегет се, че Джейдито. Брайс, сега искам да отговоря на един въпрос. Сега ви търси този въпрос. Как правиш тези интрото? Тук съм. Кажи, как правиш тези интрото? С 3 компота от праскове. Ето това е Брайс, дами и господа. Горо. Аз го направих и тук, да знаете, да излъжи нещо. Точно така е, да, той ми го направи. Няма лъжим този път. Направих за 10 минути работи. Представете ли си? Това интро, което ще го видите в началото на клипа, е направено от Брайс. За награда, аз... Виж толкова с лесно. Не, този тапанар издарах един фул сет и един фул меч, което за мен изобщо не е много. Да ти казах, какво дадах фул сета и фул меча. Така ли с какво ги дадах? На кое? Ами от лак, нали, супер много ми лагаш, днеска имаш 5 човека в сервера. Ясно. От лак, нали, дропнах си без да искам доста първия слов, дето ми съм в инвентара. Дропнах си го без да искам и доста елперес го взе и е тъгос. И му дадах фул сета и фул меча ми го върне. Че ти ми любесо. Сега не съм го губил. И точно го загубих от лак. Ще ми направиш още едно интро, ще давам още, но този път искам да е още по-яко интро. Няма ти правя интро. Така. Но ти не ми даваш кое е сето, даваш ми само Protection 4. Аре, този път ще дам Protection 4. И Unbreaking 3, да. Те по-вън пак не става. Мари с те пак жоли, бе! Не става, Си издела брата си фиша си пече, ще подпукам. Чакай сега секунда. Ти мене ли започваш, ви? Мене ли започваш, хай хакер. Хай хакер, Бай, къде са от така? Мене ли заплашваш, бе? Така не си проверям обратно правата. Къде се вгъза? Другото спечелих една фул лопата от татера. Не викаше те. Днеска още един ми викаше хакер. Кой? Оре, биг бой! Фанах го на пипица да бие тако стеля сама фака през повечето време. Ти го убив? Не. Ами не, защото аз си бях хафакът, ама влизам, този го гледам, нашия разкарва с долу и си бие някакви весетове. Скочих му, ударя ма един път го подпуках и умря. И пиши хак. И така гледате интересните истории на Брайс.
които всъщност не са толкова интересни. Да, защото всичко става твърде лесно, да си допилимо и не може... Точно така, аз трябва да се мъча като Улизофрен. Мъчи се като Улизофрен, точно така. Като брата я се мъчи. Брайс, сега искам да питам нещо. Ти би ли искал да играеш с мен на хардкор мод? Смисъл? В сървър на хардкор мод. Искаш ли? Що бе? Това е лесно. Аз на хардкор мод съм имал full set и full match на сървър. О, да. Не бе. Ще ми няма. Един път паднах лава, обаче останах на половин сърце. Браво тебе, какво? Не би смай. Трябва да ти вярвам, нали? Какво? Аз и целия YouTube трябва да ти вярвам. Аз съм ги, не, кога е бе ти? Ще да ми вярва, да е. Ще да ми вярва, ще да ми вярва, не, ти благодари. То пък не. За втори път не искам. Какво става? Не съм заснил 2 клипа, както Брайс ми дава интрото. И така, нали, там Брайс... Да, защото е толкова за кефен да снимат тъпи клипове, от които няма да направят абсолютно нищо. Не бе, шо бе, скоро започвам хардкор самичък и там тръгна за 5 часа трябва да убия драконите. И 5 часа утли се, че няма да стане никога. Не, няма да стане, ще ми кажа. За 5 часа само ще ми го духаш за 5 часа. Деве, че му малко лица е. Стефанчето... Нищо няма да направиш да ти бъде си 5 часа. Стефанчето дет ма гледа е малко от тебе, не дей така да ме чуеш. Може да снимам малко на евенти. Аз сега искам да стана ютубър в топ. Legit, ама трябват малко събове. Колко ти трябват? Малко фейк? Не, фейк няма да правя. Да, 100%. Утре го гледам с 150 съба. Не, аз фейк не обичам да правя. Ще кажа на паспорт немър да ми пише... Колко е школата? Кой е школата си фейгва? За кой човек? За кой фейк? Са никой да не ме гледа. Ето сте. Причем паспорт немър да ми пише... Гледат трима човека и един от тях дори да съм аз. Окей, да ме гледат. Тук като споделят, като харесат клипа и трима да го харесат, всичките ще го харесат. Така че... Аз съм топ предател. Трима човека... Аз ще накарам Нели БГ да хареса клипа и... Още примерно 500 сабскрайбъра ги имам. И накара ли? Ще накарам по Steam, аз имам Steam. Щях да я гифвам CSGO, ама нещо се объркам. Не успях да я гифвам. Ти имаш някакви нови айтеми за мен? Някакви сделки мръсни черни сделки. А? Имаш ли? И черни сделки да го духаш, бе. Гледай се. Варя, започваш лоу да играеш ли? Да, бе. Да, бе. Дей сега малко цензура. Дей си да гледаш. Малко си да ни гледат. Си педал. Да. Си жена по-скоро, е. Вижте го какво, брата. Целите трима човека, които те гледаш, ще видят, че си педал. Супер. Бах ти кефа. Ще видя, че съм добър на лекостта. Да си чакай. Това умира. Лекостта. Живе. Ето тук умира. Умира, живе. Ооо! Да си про просто. Казвам бе, да си про. Взели си колко... доста, кажи го Адлера, за да го неща. Значи повече от тебе взе. Браво, Милко. Себе, майка. Той как умря от фаер, да беше скочил по-обрано по пикова. Бусай взе някаква ета, бе. Виж тук сега то ще скача само, че го бил. Бусай тулета, бусай... Гледай колко неща е взел този бусайто, той е твърде всичко. То си хидото. Хлебец. Аз съм хлебец. Така. Между другото събирам колекциониран хлебец. Колко ти хляб, бе? Да, знае така. Да му питаш. Знаеш колко пари има в момента? 300 хиляди. 130...
Значи първите две числа са 13. Колко имам нататък? Първите две числа са 13 от цялата сме. Можеш да познаеш? Сега ще кажа. 130. Не. А 130 какво? Хиляден? Не познам. Киок. Какво? Нагапанки. Имам $133. Уаа, да сади. Как това е? Беден съм. Личив, да, бедни, аз днеска продавах на JD по един фул меч за 6 хиляди. Но, как е? Мерино. Трябва да ходя да играя в Godcraft. Аз съм Марото. Те бандаха ли те? А? Те бандаха ли те? Не, очень съм. Банда. Трябва да вземем там малко. С мечки. Може в един епизод на седмица там. Бисър пъст ще бъдете епизоди само. Аз къде. Сталкер Зерак. Има чуя. Тълки избава се, ако иска ли. Така. Как знаеш. Аз ще накарам някой да ми сподели клипа. Някой по-известен да ми го сподели. Между другото, Нелито играва в Фулчев. Знаеш ли? И бе ти кола грей. Играм, но там само за геймс. Много ма яд, че в момента геймс в Фулчев е спрям. Бъд майката, бе. Пусаха ги, бе. Добре, знаеш ли кой ще си изкарам в бива? На Ранекса. Ще го разбия точно. Себе, майката. О, това трябва да ходя да плотни. И така, да, имам фулбиканс! 4 части. За YouTube, който не знае. Това не трябва, това ще ми трябва, вау, колко неща ще ми трябва. Демони. Неща. Много съм силен на това призата. Тук са само слаби. Какво ще кажеш? Според мен тук са само слабаци. Слабариньо. Така и доста сет вече имам, поне това мога да става. Трябва да бе 2 пъти. Чай се остави храната. О, и тук. О, мале. Коста. Убийте ли са там? Трепите ли са? О, аз трябва да се някой клип, колко съм добър на лига. Глейка съм хакер. Хакер, след ти не може да играеш, бе. Окей, аре ламбио. Аре. Играе лига, духа е. Духай. Духа е, бе. Наистина ли играеш лига, кафана? Лига играе, бе, няма так гледам. Бах, ти си къде. Не, гости. Защото ти можеш да играеш. Да, знам, не мога играя. Мерси. Как знаем, че игра някакъв друг значи. Цел Survival. Разгледам малко съм прави тя. Да играеш джунгъл, и да не се получава. Ладно! Въпреки, че не знам какво е джунгъл лига. Значи да се отвориш компютър и го изпиш на екс. Да ме обясняваш, да не ме обясняваш, аз съм с тези лига, ама малко не знам това си да Не ставаш изобщо. Много съм зле. Хайде да се предвидим така малко минка. Просто минка и пешо. Пешо? Минка. Летка. Презвахме се минка и пешо. Кой играеш, бе? Survival. Презвахме си един репитър. Един всички пистон.
един редстоун. Survival съква само джел. Survival сък. Да живее джела. Това джал. Смичкаш ли? Вярваш ли ми, че мисля, че мога да бия всички на PvP от джела без джет. Мога да бия, бил съм там. Да, в Godcraft, в дупките, не са прави, Тук всичко е дупка. Не е дупка, А пък там имаш легове, тук нямаш легове. Същата работа. Същата работа друг път. Какво друг път, бе? Прави ти по 3 хита, докато ти правиш по 2. Щара скърча. Искам да честно. Пускай баба се, ако искаш. Аз си видях като хаках за деца без това. Правя почти толкова хитове в секунда, почти колкото хакер. Добре, виж колко красиво стана. Като газът е? Красиво, виж, колко красиво стана. Защото си бекадарен. Това ни пеше. Да дойдем до... Пешко да дойдем пешко. Пешко, Баргар без. Ще бъде пешко. Добре, трето пешко. Да и... Аз мисля стръмко помисля. Какво? Аз мисля стръмко. Спирай го, ти... YouTube. Що ме репташ? Печи subscribe бутона и лайк бутона. И гони дислайк бутона щупете, ако стоите малко в коментарите, то не е за лошо. Всичко щупете. Който щупете. Щупете и главата, що пак не, това е дух да пипел. Влезте на бързо в сървъра, бийте го едно в едно, да садне, да се откаже да играе, че вече ма не е. Не, в клетка съм убит 3 пъти лан-2 в джайла. Знаеш как сладна? 3 дена не играх Майнкрафт. Баш с мене, бе! Да, как ме 3 пъти ме убит, не, че то поред, че бях с пъти скука. Аз съм изключително малки статуси там. Инка! Не, Аре, 5 гол. И така. Виждаме YouTube, щупете лайк бутона, subscribe. И дислайк бутона е изчезнал по този скип, няма такъв. Така. Дислайк бутона и долу хейт на Макси, Така щупете бутона на Брайс, т.е. щупете Брайс направо. Или го хубавайте. Да се пробват. 5 долара ще ги избие. В Hunger Games евента ми идват 5 в едно и убих такова. Идва ми тима на дизастър и човек изби и почнах ги всичките. Убих Пито там или както се пише го е. Както се пише, убих го и другите ме взеха. Имах 5 кила преди той. Така, ето разбрах, щупете главата на Брайс и скоро, предполагам, ще кача пак много скоро ключ.